Тики, да, давай, как ты мой човек? Коопераш. Как е живота? Той са жени. Честито. Кажи му, Пожелавам ти живи здрави. и дете има. Честито и дете. Детето много деца. Така. Кажи му, че още му слуша. Още един нося обувките за работа, няма скъсване. Я ги покажи. Той не помни кой ти подаря. Ще кажем, че те подаря. Кажи, даже е малко бяло съм станал, че бъде са ги черни. Кажи. Идеалните всяки играе с теб. Добре ги се. Благодаря ти за интервюто. Thank you very much.